بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Скъпи брати и сестри, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Слава на Аллах Азза ва Джал, Господаря на световете. Слава на Аллах, онзи на който служат всички твари. Слава на Аллах, онзи към който се обръщаме и в трудност, и в холство. Онзи, който ни повелява искренност в ибадета единствено към Него. Саляту салям за любимият ни пратеник Мухаммед ибн Абдуллах, саллаллаху алейхи ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Много се чудех тази вечер каква тема да изберем. Наистина темите са много и различни и несъмнено във всяка една тема има ползи за разумните хора. Несъмнено темата, която ще говорим тази вечер, е тема, която реших да споделя с вас. Тема, която има съществено значение. Наистина това е едно велико дело и никой не ще влезне в дженета, освен чрез него. Това е фитрата или природата, върху която Аллах Азза ва Джал сътвори хората. Това е добрата дума, келимето таййибе, както Аллах Азза ва Джал казва в Коран Керим, сравнявайки добрата дума с плодородното дърво, казвайки: Елем тера кейфа дараба Аллаху меселен келиметен таййибетен кешеджеретин таййибетин еслуха слабитун ва фер'уха фис сама. Казва Аллах Теаля: не поглеждате ли как Аллах ви даде пример с добрата дума, която прилича на доброто дърво, нейният корен е як, а плодовете й вървят към небесата. Несъмнено тази повеля, за която ние ще говорим, е повеля, без която Аллах не приема нито едно дело на хората. Повеля, която е основа във всяко едно дело. Колко много кланящи хора има днес, колко много говеещи, колко много раздаващи, колко много споменаващи Аллах, колко много четящи Коран. Обаче същественият въпрос е дали всичко това го вършат заради Аллах. Това е най-важният въпрос, на който всеки един от нас, задавайки си въпроса към себе си, трябва да търси отговор. Най-важният въпрос всеки да се зададе: за кого аз извършвам тези праведни дела? Вземам се абдес, за кого? Кланям намаз, за кого? Раздавам садака, за кого? Говея, за кой? Отивам на хадж, заради какво? Ако е заради Аллах, тогава продължи, увеличи и се изправи върху правия път. Ако не заради Аллах, възпри се и не мъчи своята душа. Поправи душата си и тръгни напред. Темата, която ще засегна тази вечер, както казахме, е тема, която заслужава особено внимание. А това е темата ихляс, искреност. Наистина една важна тема, на която отдавна не сме говорили. Тема, която ще накара всеки един от нас да се размисли, да анализира своите дела и
и иншалах ще види промяна в себе си. Думата Ихляс в езиково значение означава измиване или пречистване на нещо. Що се отнася в терминологията, преведена в свещения Коран, в преведения Коран, като искренност. Но само думата искренност ни дава ясно обяснение да разберем стойността на тази думичка Ихляс. Има много дефиниции на тази дума, аз ще ви спомена само две от тях. Един от учените Джорджани казва, Ихляс означава да не търсиш за делата си друг свидетел, освен Аллах. Да не търсиш за своите дела, които изпълняваш, друг свидетел, освен Аллах. Другият учен Фудейл ибн Ияд казва, оставянето на дадено дело, хубаво дело, оставянето на дадено дело заради хората е рия, показност. Казва, а вършенето на съответното дело заради хората, това е ширк, съдружаване. Казва, а Ихляс е, Аллах да те опази от двете. Затова, скъпи братя, думата Ихляс, това е думата Теохид. Или да сториш всяко едно твое дело, всеки един твой ибадет, всяка една дума, да бъде искрено и само заради Аллах. Това е думата Ихляс. Думата Ихляс идва в Коран Керим в 7 различни значения и несъмнено Коранът говори за Ихляс, за искреността, за искрените хора в 23 аета. Първият ает, за който Корана говори, това е за неверниците, които, когато ги сполети беда, те стават искрени. Първоначално те отричат Аллах, атеистите, не вярват в Него, но в сура Юнус, в 20, 21, 22 аят, Аллах тя ли описва онези, които не вярват, които казват, че няма Аллах, пътувайки в морето, когато ги нападне силен вятър, има големи вълни и те очакват, че ще умрат. Тогава казва Аллах Азza ва Джал, да Аллаха мухлисине лахуддин. Тогава те молят Аллах искрено. Преди да се качат на кораба, отричат Аллах, но когато видят зор в морето, вдигат ръцете и искрено молят само Аллах Азza ва Джал. Забравят за техните идоли. Втория момент, за който говори Коран Керим по отношение на значението Ихляс, засяга заповедта към вярващите хора. Казва Аллах Азza ва Джал, фед'уху мухлисине лахуддин. Зовете го и бъдете искрени към него в религията. Заповед от Аллах. Следователно, когато ние молим Аллах, трябва да бъде искрено. И това е причина нашата дуа да бъде приета. Третият момент, в който Коранът ни разкрива, казва, че на вярващите не им е повелено освен това дело. В сурата, която четахме на първия рекат, казва Аллах Азza ва Джал, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. И беше им заповядано да служат само на Аллах, искрени и предани Нему в религията. Четвъртият момент, който Коран Керим ни разкрива в правото на пейгамберите. Думичката Ихляс, казва Аллах Азza ва Джал, инна ахляснахум бихалисатин зикраддар. И ги пречистихме, за да си спомнят винаги за дома, т.е. за ахирета. Другият момент Аллах тя ли описва лицемерите или мунафъците, когато се разкаят, те също се обръщат към Аллах тя ли с искрена дуа, с искрен ният. Казва Аллах тя ли, وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ. И те проявиха искреност в тяхната религия само заради Аллах. Шестият момент, който ни разкрива Корана в сура
редиците, в 39-тия аят казва Аллах Азза ва Джал, отправяйки предизвикателство към онези, които не вярват, непременно ще вкусите болезнено мъчение, т.е. в ахирета, в джехенема. След това в 40-тият прави изключение и казва Илля ибади Аллахи мухлесин, освен праведните раби на Аллах, онези, които са искрени. Те ще се спасят от това наказание. В последният аят, който ще споменем от значението на Ихляс, говори Аллах Азза ва Джал, когато шейтанът потърси от Аллах отсрочка и каза: Я Рабби, дай ми отсрочка и аз ще ги забудя много от хората. Ще ме последват и казва: Илля ибадеке минхумул мухлесин. Освен твоите раби, сред тях са и искрените хора. Тях няма да могат да ги забудят. Затова, скъпи брати, Ихлясът или искренността е един важен момент в нашия живот. Това е първото условие, на което Аллах Теаля приема всяко едно дело. Всички ние знаем, че за ибадета са нужни две условия. Ако тези две условия едното липсва, Аллах Теаля няма да ни приеме съответния ибадет. Първото условие това е искренността. Или този ибадет да бъде само заради Аллах, заради никой друг. Нито заради хората, нито заради комшиите, нито заради медиите, нито заради това да не кажат еди кои си хора оставиха своя родител, не му направиха мевлюд, не го отредиха както трябва. Правят го за кой? За да не кажат хората: аджаба, този човек остана. Второто условие да бъде приет един ибадет, това е да го извършиш така, както го е извършил Мухаммед салалаху алейхи ва салям. Следователно, ако един от тези два компонента ги няма в ибадета, твой ибадет не се приема от Аллах. Когато Абдуллах ибн Месуд ради Аллаху анху се пресели в Куфа, една вечер, както си стоеше, един човек дойде и каза: бързо ела, в джамията става нещо. Той стане, отиде и видя след яцея намаз група хора, мюсюлмани, събрали се в кръг. Един стои прав и казва: казвайте 100 пъти Субханаллах. Те почват Субханаллах, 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 Субханаллах. Казвайте 100 пъти Елхамдулях. Те Елхамдулях, Елхамдулях, Елхамдулях. Казвайте 100 пъти Аллаху екбар, Аллаху екбар, Аллаху екбар. Казвайте 100 пъти Ля илях илlallah. Те почват Ля илях илlallah. Несъмнено тези хора са се събрали за нещо добро. Да споменаваш Аллах, това е хубаво дело. Казва Аллах Теаля: Еля бизикри Илляхи татмаиннул кулуб. Наистина, сърцата се успокояват, когато споменаваме Аллах. Но при тях липсваше втория момент. Дали пратеника салалаху алейхи ва салям и сахабите правеха зикир по този начин? Ако са го правили, тогава този ибадет е приет. Ако не са го правили, тогава този ибадет отпада. Абдуллах ибн Месуд се ядоси и каза: ей хора, какво правите в момента? Казват: ей Абу Абдуррахман, ей бащата на Абдуррахман, споменаваме Аллах. Тогава той се обърна и каза: вие в момента сте между две неща. Или сте по-достойни от сахабите, правите нещо, което те не са правили, или сте вкарали нещо в религията, което не е от нея. Тогава те се обърнали и казали: да сме по-достойни от сахабите, няма как да стане. Следователно, извършили сме нещо, вкарали сме нещо в религията, което не е от нея. Тогава един се обръща и казва: ей Абу Абдуррахман, ма ерадна илля хайра. Казва: не сме желали освен нищо добро. С това искахме ние да направим нещо добро. Той се обърна и каза: кем мин муридил хайри лем юсибху. Колко често желаеш тия добро, не го достига. Следователно, ихлясът е причина ибадетът да не бъде прият.
Да го извършим така, както го е извършил пратеника Мухаммед, салалаху алейхи ва салям. Вторият момент, който ни показва имам Шатиби в неговата книга Итисам, казва: по времето на пратеника, салалаху алейхи ва салям, на Курбан Байрам, един човек става много рано, коли една овца като курбан и казва на неговата съпруга: подготви я, приготви я, изпечи, и когато ние излезнем от байрамския намаз, ще закарам пратеника салалаху алейхи ва салям и още няколко човека и да ядат от нашия курбан най-напред. Има ли по-хубав ният от този? Няма. Да искаш да нахраниш пейгамбера салалаху алейхи ва салям. Обаче суннета в този момент е курбана да се заколи след байрамския намаз. Този човек избърза. След намаза казва: я Расулуллах, у нас съм приготвили храна, каня да дойдеш да ядеш. Той отиде, ядах от месото. Какво е това месо? Казва: заколиха много рано курбан, така. Тогава Мухаммед салалаху алейхи ва салям се обърна и каза: шатуке шату лехмин. Твоето заклано е обикновено заклано, не е курбан. Нямаш награда за курбан. Защо? Защото от суннета е да заколиш курбана след байрамския намаз. Този човек имаше искрен ният заради Аллах, обаче му липсваше втория момент. Да го изпълни така, както го изпълнил Мухаммед салалаху алейхи ва салям. И точно тук днеска пропукват мюсюлманите по целия свят. При някои от мюсюлманите липсва и хляс, искренност. Вършат дела не заради Аллах, а заради хората. Да не кажат хората нещо. Но има и хора, които вършат дела искрено заради Аллах, обаче не ги изпълняват така, както е заповядал шериата, религията. И от тук идват многото бидати и нововъведения в религията, за които няма да има на съдния ден никаква награда. Връщайки се на ихляс или на искренността, тази важна тема, несъмнено в много от случаите ние изпадаме в показност. Вършим дела, за да ни похвалят. Често пъти направим някакво добро дело и чакаме някой да каже: машалла, много хубаво стана, Аллах да е доволен от теб. Прекаляваме с хвалянето. Ако не ме лъжи паметта, има хадис, в който праведник саллаллаху алейхи ва салям казва: уста, която те хвали пред теб, сложи пръст в нея. Защото това хвалене може да бъде причина това дело да го насочиш за хората, а не за Аллах, и на съдния ден да нямаш никаква награда. Щом даденото нещо е ибадет, трябва да бъде само за Аллах, за никой друг. Затова и Зейнул Абидин, внук или правнук на пейгамбера салалаху алейхи ва салям, когато се стъмнише вечерта в Медина, взимаше един чувал с хляб, хората вече спът, и върви от къща на къща. Бедните къщи ги знаеше и пред вратите оставяше по една кесия хляб, никой да не го види. Казва пратника саллаллаху алейхи ва салям в хадис шериф, когато описва 7 групи хора, които на съдния ден ще бъдат на сянка, една от тези групи е човек, който раздава, казва дясната му ръка, раздава садака и лявата не знае какво дава. Тоест метафора на скритата садака. По същия начин този достоен мюсюлманин, правнук на пратеника салаллаху алейхи ва салям, от къща на къща отиваше и оставяше тази садака без никой да го види. Какъв е този ихляс? Какво е това дело, което този праведен човек вършише? Както казахме, днес много от хората обичат, когато раздаде садака, да го похвалят, да го снимат, да го качат във Фейсбук, и по този начин шейтана го обработва и му унищожава севапа от това дело. Човек трябва да си зададе въпрос: за кого върша аз това дело? Или къде е хляса в него? Дали е заради Аллах? Ако е заради Аллах, продължавам го, увеличавам го. Ако не е заради Аллах, казват учените, не мъчи своята душа, спри и се поправи. Защо? Защото колкото и да се мъчиш, от това дело няма да имаш никаква полза. Затова и този прав внук Али ибн Хусейн, раздавайки този хляб по къщите из Медина,
Вечерта казваше хадисът: сада като сир, тут фил хада борраб. Казва, скритата садака изгася яростта на Създателя. Както водата изгася огъня, когато сипе, казва, скритата садака така погасява и потиска яростта на Аллах към човека. Затова, скъпи брати, когато някой от нас търси или прави ибадет, най-добре е да го прави скришно. Когато дава садака, най-добрата садака е да потърсиш беден човек, да му дадеш садака, който ти не познаваш и който той не те познава. За да може в утрешния ден, когато се срещнете, нито той да се чувства зависим от теб или длъжник, нито ти, поглеждайки го, да вкараш в твоето сърце гордост. Дай ги на втори човек и кажи, дай ги на бедни хора, ти прецени. По този начин ще избегнеш онова гаделичкане в сърцето, което често пъти се хвали. Когато изгоря къщата на нашия брат тук преди няколко години, един човек дойде при мене и изкара една голяма сума пари, няколко хиляди, и каза, дай ги на еди кой си, който му сгоря къщата, и не казва от кой си. Ако няма иман в такъв момент, ще чакаме някой да ни снима, някой да ни похвали, и това нещо, което си жертвал заради Аллах, неговата награда се губи. Затова, скъпи брати, когато давате, когато колиш курбан, Аллах не иска твоите пари. Аллах не иска твоя курбан. Това дело печелиш само ти от него. До Аллах не достига нито кръвта на животното, нито месото, нито козината. Обаче до Аллах достига твоята боязън, заради която ти си направил този ибадет. От тук всеки един да се зададе въпрос по отношение на искренността в ибадета. Кога за последен път аз съм станал, докато моето семейство спи, да взема абдес и да хванем 2 ракета нощен намаз? Кога за последен път съм останал след джамата в джамията, сам, и съм отворил и съм прочел 2 страници от Корана заради Аллах? Кога за последен път съм дал скрита садака? И кога за последен път съм останал насаме със себе си и съм си спомнял за Аллах и моите очи са просълзили? Този въпрос всеки трябва да си го задава. Защото втората група, която ще бъдат на сянка на съдния ден, казва праведника саллаллаху алейхи ва салям, е човек, който остане насаме със себе си, спомни си за Аллах и неговите очи се насълзяват. Затова, скъпи брати, всеки трябва да вземе решение от днес, от сега, излизайки от джамията, сядайки от тях, да каже: Я Рабби, няма да кланям, освен заради теб. Няма да давам садака, освен заради теб. Няма да коля курбан, освен за теб. Няма да чета Коран, освен заради теб. Няма да говея, освен заради теб. Казва Аллах Теала: Кул инна салати, ва нусуки, ва мехяя, ва мамати, лиллахи раббил алемин, ла шарика ла, ва бизалика умирту, ва ана аввалул муслимин. Каже Мухаммед: моят намаз, моят курбан, моят живот, моята смърт е заради Аллах, господаря на световете. Няма той съдружник, това ми е повелено и аз съм от отдадените. Затова, скъпи братя, много е важно човек да направи анализ и равносметка на своите дела, преди да ги загуби. Чували ли сте за Абдуллах ибн Мубарак? Един учен, който е живял преди 1200 години. Голям учен, смел воин, който не сваляше своя меч от бойното поле. През нощта кланяше цяла нощ на филе. Един негов приятел разказва, когато пътувахме един ден, през нощта спряхме някъде да починеме и лампата, която светеше, се развали. Отидохме да докараме зейтин или газ, за да може да я напълниме, и когато я запалихме,
видяхме цялата му брада мокра от плач. Знаете ли защо заплака Абдулах ибн Мубарак? Казва, спомня си първата тъмна нощ в гроба, че ще остане насаме със своите дела в този първи ахиретски негов дом. Ихлясът или искренността се осъществява първо в нашия ният, в нашето намерение, след това и в нашите дела. Ниета, той се крие в сърцето. Човек трябва да има искрен ният за всяко едно негово дело. Казва един от големите учени Джунейд, искренността е скрито чувство между раба и Аллах. Никой не го знае, освен Аллах. Казва, не го знае Мелейке, за да го запише в книгата, нито го знае шейтана, за да го развали. Искренността е нещо между тебе и Създателя, между никой друг. Затова ниетът не е фраза, която изричаме. Възнамерявам да кланя, възнамерявам да тръпя, възнамерявам да взема абдес, възнамерявам. Достатъчно е ти да го помислиш със сърцето и разума. Аллах знае твоят ниет. Затова има един велик хадис, който се предава от втория халиф Омар ибн Хаттаб, ради Аллаху ан, Хазрети Омар, който казва, чух пратеника саллаллаху алейхи ва саллям да казва, иннамал аъмалу бинният.